петък по инициатива и за сметка на работодателя. PCR изследванията се обработват от частна лаборатория. До момента проби са взети от половината от работниците. 375 проби, нали, половината персонал, около 60 излизат положителни в лабораторията, която работодателя е наел. Резултатите все още не са официално потвърдени от Националната референтна лаборатория и не са включени в националната система. А вземането на проби продължава. Това е ангажимент, поет от самия работодател, така че той продължава по своя инициатива да тества и да търси възможности здравите да останат на работа. През почивните дни предприятието беше затворено за 24 часа за дезинфекция, но ще бъдат спрени и служебните автобуси, които возят работниците. С цел да продължи да функционира предприятието, се търсят слабите места, критичните точки, където да се направи възможното с цел прекъсване предаването на инфекцията. Но да ви кажа, че в ситуацията, в която се намираме, каквото и да направим, гаранции за опазване няма. Затова сме склонни наистина да оставим и да работят, да ги оставим да работят, защото дали, ако чакаме момент, в който всички работници до един ще бъдат здрави, просто в скоро време не съм сигурна, че ще дойде този момент. От фирмата обявиха, че все пак намаляват обема на работа и ще изпълняват само спешните поръчки.